В условията на криза училище Васил Левски в Троян намери иновационно решение и откри компютърен кабинет по технологията Multisate на Хюлет Пакард. При тази технология няма PC-та, които са по работните места, а имаме един или два работни компютъра, които обслужват 10, 20 или 30 работни места. Това създава възможност в една стая да бъдат оборудвани повече работни места. Освен ефективно използване на пространството, системата свива разходите за електричество с 80%. Дава възможност за използване на интерактивни методи за обучение. Дава изключителни възможности за подобряване качеството на обучение, за разширяване на достъпа на учениците до интернет и до всякакви други електронни ресурси. Тази система дава възможност на учителите да бъдат в крак с времето. Системата е удобна за класни стаи, читални и библиотеки.